Ти отиде до подземието. Как ще махна пълен? Тук трябва да има по-бързи приятел. Опа. Неко тропа, бе. Зир. Стреля ли по някой или? Дигна го те пак. Сега ме е къл, бе. Там Мариане, вместо мене ме стреляш на моя майката. Направо ме стресира. Чекай, че те маркирам къде ти е това. Има ли завръщане тук на близо?